Здравейте! Това е моето училище, професионална гимназия по туризъм Доктор Васил Берон, Велико Търново. Това е логото на моята учебна компания Boyer Dreams. Нашето мото е "Играем, учим, печелим", защото сме убедени, че във всяка игра човек влиза по желание, учи правила и печели, поне усмивки. А ето ни и нас, усмихнати млади хора, които вярват в доброто, вярват, че доброто ще направи света по-човечен, вярват, че доброто ще спаси света. Мисията ни е подчинена на живота ни. Живеем в град, кандидат за Европейска столица на културата. Учим в училище, подготвящо кадри за туризма. А туризмът е приоритетен отрасъл в програмата България 2020. Продуктът ни Tell.me е иновативен разговорник, включващ типичните изрази в туризма на 5 езика – български, английски, руски, испански, немски. И за да е достъпен за всички, а не само за туристите, създадохме и неговият мини вариант – книгоразделител. Той съдържа фрази, преведени на 5 езика. Както виждате, книгоразделителят може да е реклама и на вашия бизнес. Какво по-хубаво от това, докато четем урок, статия, книга, да научим и няколко фрази на различни езици. Най-голямата възможност, която ни дава Tell.me, е да споделим знанията си по професионален чужд език. Ако знанието не се предава, убедени сме, че днес нямаше да сме заедно, тук и сега. Нашият продукт е и за хората с намалено зрение. Чрез него ние им даваме възможността да изучават чужди езици по лесен, забавен и удобен начин. Печалбата инвестираме в дейности, насочени към младите хора, които са бъдещето на България. Организирахме кампания "Подари усмивка" по коледните празници. Подарихме нашите любими плюшени играчки на децата от дом Слънчице в село Горски Сеновец. Знаем, че не може да излекуваме болните, но и знаем, че усмивката измества болката, поне за миг. Моят град е балканска столица на културата, посещаване от много туристи от различни държави, и за да направим труда на работещите в туризма по-лек, за да направим престоя на туристите по-спокоен, създадохме и този вариант на Tell.me. Лист към менюто в ресторантите, лист на рецепцията на хотелите. И така, пак накарахме хората да се усмихват. Организирахме и тимбилдинг "Моята усмивка е и твоя" за децата в проект по програма Коменски. Участвахме в състезанието по бизнес етика. Спечелихме 500 лева. Инвестираме в проект, свързан с спестяването на енергия. Учим се, че маркетинговата стратегия на всеки уважаващ себе си предприемач трябва да е подчинена на мисията, а тя да определя дългосрочните му цели. Затова и продължаваме да предлагаме нашите продукти. Компакт дисковете "Болярска трапеза", "Болярски приказки" и 109% България. Българските народни приказки вече са при децата със специални образователни потребности в гимназията по туризъм във Флоренция. Преводът на английски език ще направи нашият, българският приказен свят достъпен и за тях. Празниците на България вече са познати и на децата от Германия, Румъния, Литва и Турция. Ще направим сборник за общите празници, защото знаем, че всеки празник носи усмивка. Единствената учебна компания в Европа, която е регистрирана на интернет платформата Debating Europe Schools, сме ние, Boyer Dreams. Зададохме въпроси, свързани с бъдещето на Европейския съюз, към евродепутати. Получихме и своите отговори. В Европейска година на гражданите направихме и филм за нашето отношение към изборите през 2014. Продуктът ни е социален, продуктът ни е продаваем, разбираем и приложим в Европа, защото чрез него научаваме чужди езици, защото промотираме България като туристическа дестинация, защото осъзнаваме и сме готови да поемем отговорността, да градим бъдещето на България. Усмихнете се, за да направите своя ден и деня на хората около вас още по-слънчев.